Госпожа Цачева ли? Айде, ладно, дайте, много крещите, не мога да... Значи не мога да ви чуя, много крещите, викате, заповядайте. Уважаема госпожо Манолова, взимам процедура по начина на водене. Не можете да владеете залата, госпожо Манолова. И това е резултат от грубото потъпкване на всякакви парламентарни правила в нашия правилник. Уважаеми колеги, дайте малко да се успокоиме. Мачът е утре. Мачът е утре и се играе на националния стадион. Не тук, не дейте да крещите така. Не дейте да крещите така, не е възпитано. Предлагам, госпожо председател, да дадете почивка, за да може колегите да се успокоят и да продължиме след това работата на Народното събрание.